следващото упражнение ще се научим как всякакъв детайл от AutoCAD може да стане, да се присвои като детайл от програмата и да бъде използван по-нататъка. Програмата CAD-Draw избира менюто редактиране, добавяне на детайли. Чрез този диалогов прозорец всеки един детайл можем да го направим като част от програмата за по-нататъчно използване. Да кажем, че искаме детайлът да бъде плот. Вземем дължината на нашия плот. Вземем неговата широчина. Вземем и неговата дебелина. Искаме от всякъде да бъде кантиран с дебел кант. Можем да напишем някаква стойност към някаква програма. Можем да напишем забележка. Можем да изберем вид детайл за облене, скосение или извид. Фалт снут, ако има. И след като сме направили всички промени, можем да ги поставим към нашия детайл. В този случай, нашия детайл вече е част от програмата. Това можем да го погледнем като изберем бутонът Info, изберем бутонът Избери, изберем нашия детайл и виждаме, че той е плот с размери 2000 на 1200 на 25 мм. Детайлът е прав, програма PP002, забележка специален плот, неговите размери и кантирането. По този начин той може да бъде използван по-нататък в програмата.